Добър вечер, приятели! Здравейте от стадиона на Мира в Перник! Излизаме срещу Спартак Плевен. Миньор Перник ще се противопостави на Спартак Плевен. Ще ви призна, този матч го играх вече. Бихме с 2 на 0, но не се засне епизода. Излезнах след матча, не направих сейф. Бях много нервен, затова матча го повтарям. Играх много добре, имах една асистенция, гол нямах. Сега ще ви помоля задължително, много задължително, всеки, който ме уважава и е тук в този канал, да направи по един коментар, за да активизираме канала. Трябва да направим 100 коментара минимум и да направим поне 300 харесвания. На старата кариера правихме по 600 харесвания, защо да не направим тук 300? Покажете, че ви кефи, защото тази кариера според мен има повече потенциал от миналата, тъй като играме в България и рано или късно ще играме в някой отбор. Я Левски, я ЦСКА, Локо Пловдив, Локо София. Кариерата има потенциал. Само най-гадното е, че много дигат топката с отборниците. Това е гадното, но кариерата има много потенциал. И ще видите. Ще видите за какво става въпрос. Само не забравяйте да оставите коментар и да го харесате, защото това е изключително важно, приятели. Не се базикам. Не се базикам, каналчето умира. Аз искам и да съм в Twitch, искам и да играем и CS, искам и това, искам и това. И не става на всекъде, бате. Некъде ще ти избега работата. Оди на работа, оди в Twitch, оди CS, играй, оди играй FIFA Foot Champions. И ми, то е нормално канала да умре. Като правиш 1000 неща. Затова може да се живи само ако коментирате и харесвате клипа. Като имаме повече гледания, че славяме и грин скрина, ще бъдем професионалисти, как си бехме едно време, ама сега в момента сме много малко хора. Най-ближните са тук. Food Champions ще отваряме награди в петък, защото тогава е Food Birthday. Е, малко го резнах, какво? Лекичко го спанах, айде са, нищо не съм напред. Пиши ми картон, щом толкова е зор, пиши го този картон. Лошото е, че често изкарвам и червени. То от ли е така да ме минава, бе? Его тоя черния бате, тоя е бати танка, как да стане, бе, батко? Тоя никога не мога му да го мина така, с тези високи. Аз ще бегам от него, аз ще си ходим до другите. Ама наши са си малумни, продължават си с високите. Дай! Та, ако ми я беше поснал едно лекичко, така излизах, че щех да го прехвърля, да му я копна и да стане, съжалявам, 0 на 0 първото. Нямам никаква вина. Играем на максимум. Моя отбор не играе. Това е чудовище. Браво на Гошо, вратаря, най-великия вратар на света. Само е подай. Лекичко! И какъв удар, спасяване на вратаря. Айде, извеждай ме. Аз съм бате, тука ще го залеп. Ето го гол, 1 на 0. Бек сигурен, че я вкарам, казвам ви, бек сигурен, че я вкарам. 1 на 0 в гол на Владислав Методиев в 67-та минута на срещата. Браво, бе! Перфектна комбинация, много добре изведоха ме тоя път. Най-накрая ме изведоха. Ето още веднъж атаката. Номер 11 ли беше? Не, номер 10. И точно там надиграх номер 14. Той остана в друга позиция и прострелях вратара на Спартак Плевен. Ето го, още веднъж и още веднъж, перфектно излизане. Айде, ело ме стигни, ще ме стигнеш утре на обед, баце, 1 на 0. Беги да си играеш, отиди да спиш, аз карах гол. Имаме още около 12-13 мача до края на сезона. Не бе, бате, бе, не бе, защо ни вкарват гол, бе? Защо, бе? 1 на 1. Сега ако направим контрата, ще стане перфектно. Хайде! Много съм изморен аз. Не стана. Жалко, 1 на 1. В миналия матч ги бих тия. Нищо, продължаваме напред с борбата. Добър вечер, приятели! Добре дошли! Стадион Суворово! Очаква ви зрелищна битка между отборите на Суворово, Реал Мадрид, белите
Пантери и Миньор Перник. Тие са като Реал Мадрид, верно, бе? А ние сме като Борусия Дортмунд. Тие си ни натегат обаче, тие си ни натискат. Как ще излезем от Б група, не знам. Трябва сме трети, близо сме до втория, близо сме и до третия. Но за малко да си вкараме автово. Положението е критично. Драги зрители пред малкия екран. Но има време нашия отбор да се умее да направи нещо. Добре ми я даде. И сега в мен е шанса, но аз не мога, братле. Трудно е. Отбора на Суворово прави изстрел и 1-0 в 300-та минута на срещата. Миньор, за съжаление, е потъваш кораб към момента. Много е трудно. На мен не ми се получава, на нито един от съотборниците ни не се получава. Виждате, не можахме да му противодействаме на този играч и... Гол! 1-0 за Суворово. Сега трябва да обръщаме матча, което ще е много трудно, но ние трябва да се опитаме, ако нашия малко повече се раздаде, може и да стане. Добре бе, по земя беше. Най-накрая по земя. Айде ти, излизай, излизай, аз ти я дам. Дай ми я пак. Прави ми я, бате, прави ми я, бате, прави ми я. Един на един изравнявам резултата в 42-та минута на срещата с левачката. Хайде, момчета, има време. Има време да се върнем. Браво. Перфектно беше. Най-накрая отиграхме една ситуация. Искам да видя още веднъж атаката. Номер 9 тук се ориентира. Най-накрая той да се събуди. Подаде ми я перфектна и прострелвам вратаря с левачката. Ето още веднъж правилния ъгъл избрах. Имаме време. Трябва да го вземем този матч. Трябва да се раздаваме до край. Както аз, така и другите. Айде, второто ще ги биеме. Второто ще ги биеме. Виждам потенциал в нашата. Малко владееме топката, но... ще го направим. Ще я направим. Ако сега не я подаде по въздух, разбира се. Номер 9 там може да се бори, ама той чака мене. Айде, аз ще му я дам. Айде, номер 9, пак ми я дай. Айде, номер 9! Лери! Пропуск в 47-та минута. 100 коментара, приятели, и 300 лайка и ще го заснеме съвсем скоро следващия епизод. Моля ви, активизирайте се, защото е наистина важно. Аз ще се опитам да направя всичко от себе си, за да ги биеме тия Суворово. За нас са важни победите. Никакъв фал, никакъв фал, въобще не съм го докоснал даже. Пълна лъжа, братле. Пълна лъжа. Пълен симулант. Е, добре, да удари го малко с левата ръка, ама не се брой това. Тук ако я поема добре, може и да не мога да ме стигне. Аз съм бърз. Аз съм бърз и мога да направя 2 на 1! Права 2 на 1! Браво бе, момче бе! Пълен обрат! Номер 7, Владислав Методиев. Най-накрая важен матч да направя. Важен матч да направим и нашите, да правим голем матч, голем обрат. Защото всеки път или побеждаме, или ни изравняват. А това е пълен обрат. И това е много силен характер от нашите. Ето ме мене. Не мога ме стигнат. Как ще ме стигнат? Като Мартин Петров ги пробивам. Бой! И айде, беги да си играеш. 2 на 1. Ще ви млатнеме, ще ви млатнеме, аз ви казвам. Суворово, не сте от нашото ниво, не сте от моята черга. Мога ли да направя хетрик? Фанатика нямаше хетрик. Владислав Методиев също няма хетрик, но Владислав Методиев има много потенциал. Потенциал му е повече от на фанатика, ваце. Често. Усещам го. Може би защото тръгва в по-слабо първенство. Фанатика тръгна в Италия. Беше трудно. Оу, за малко! В
В стената ли се удари? Това беше перфектен фал. Перфектен фал. Много добре летеше топката. Близо бях до хетрик. Имам още 20 минути и възможности да направя хетрик. Е, братле, сори. Не можах. Ама и тоя ме ритна. Мен много твърдо играят срещу мен този матч. Направо е нещо страшно, бац. Глей. Още не съм я фанал, он я тръгва да ме рит. Айде! Айде към хетрика! Айде! Айде към хетрика! Е, бати пропуска, братле! Как можах? Как можах да го направя? Перфектна ситуация, уникална възможност, но избрах грешното решение. Близкия вместо далечния ъгъл. Не успях. Това е младия играч. В такива моменти понякога губи концентрация, губи липса на самочувствие ли се води това, липса на класа или не знам, но все пак два гола от мене. Пълен обрат за нашите играч на матча. Къде сме ние? На 6-то място сме, но сме само на 3 точки от 3-я и от 2-я на 3 точки и от 6 от 1-я. Това е, няма да опоручавам повече тази кариера с 3-ти матч, защото тия два матча са много добри, особено 2-я. 100 коментара, приятели, и поне 300 лайка. Това искам от вас и веднага идва следващия епизод. Много е важно, наистина, направете го. Кариерата е интересна, помогнете ми, канала ми умира, защото правя много неща наведнъж. CS, Twitch, работа и така нататък, и канала ми умира. И FIFA играя всека седмица Foot Champions, сега съм Gold 2. Играх 7 матча, 7 победи направих, онзи мой приятел направи 10 победи от 23 матча, така че в петъка ще снимаме и наградите. 25 матча, 15 гола, 5 асистенции за мен е много добра оценка, 6,7. Хайде, бейте си, играйте, подкрепете канала с коментар и харесване. Дойде ми оферта от някакъв смотан отбор. Не знам какъв е, даже не ми излиза такъв отбор. Сайра, Маскал, не го виждам и в Google-а. След това симулирах да завърша сезон и отново дойде такава оферта. И когато подадох тестово за Боте Враца, Боте Враца ми подаде трансфер, така че най-вероятно ще трябва ние да си искаме трансферите, а в кой отбор да искаме да отидеме, не знам. Нека свърши сезона, къде ще сме, не знам. Дали ЦСКА, дали Левски, може би в по-слаб отбор ще сме, като за начало да направим един сезон, па после ще го мислиме. Айде, пишете къде!